Госпожо, как се казвате? Елисавета. Откъде сте? От Шумен. От Шумен? Да. Така. Преглеждал съм баба ви. Да. Какво открихме тук? Злъчка. Камъни. Камъни, да. Тя знаеше ли? Не знаеше. Така, тук ги открихме. Тук ги открихте. Да, да убилахте. Болницата казваха, че няма нищо. А, болницата казваха, да, че няма нищо. Инсулина. Така. Това е захарния диабет. Така. И какво стана? Еми, след като се отидохме вкъщи, направих лекарствата. Така. Спих и 3 дена, даже още на втория ден, нямаше и втория ден, почна да изхвърля камъните, нещо като зелено. Да, видяхте ги камъните? Да, видяхме ги. Олекна и? Да, и на третия ден вече, четвъртия, мина и всичко. Как се чувства? Минаха, спряха болките. Ами по-добре, лицето ми беше направо пожълтяла, сега станаха бузите и червени вече. Нали? Разликата е голяма. Много голяма. Добре, благодаря ти много. И продължава да си пие другите пилки. Жълтото, нали, изчезна? Изчезна, да. Добре.